ако не е лабаба са. Може. И ще видим, ако ще му се обадя аз към обед. Да говоря с него, да видим какво ще прави. Ще ми е лаш перална на изплащани. Яра. Когда другата се развали. Пак дупка отворих. А в перална няма как. Аз трябва да имам дрехи да лукро. Баято ще децата да градина да училище. Дидо направи рефинанс. И от рефинанса само 60 евро взе. Остатък от рефинанса. Другото отиде за пералната и за вноската, моята. Аз даже останах по 2 вноски, останали да ги платя и за край стига толкова. Само да не излезе пак нещо друго, ка направо ми омръзна. Таман тръгва ми малко да се изплаща, никога тя се чува. За нота, каза вчера на Мария може да ме оправи. Тя все нещо има и тя пиздата, не може да ме оправи. Аз казах дано да ме изкара поне да взема заплатата и направо се отида при другата. Личния да правя ето си. Направо тук се сряза цепса. И тя какви ногти ми направи, цигански ногти. Пишма на арамас. Гледай какъв цвят ми сложила есенни. Аз такъв цвят не мога. Знаеш как идвам седа с такъв цвят, не мога търпя. Аз си казах, че не ми седи хубаво, че не искам. Не, че ще видиш колко хубаво ти седи. Тя вече ма направи. Аз няма за кога да го махам. Пак на ново да такова. Остай езък. Стойка ми се дигнаха нервите на мен езък. И 20 евро ми са ногтите. Пък за няма и нищо. Малко 10 на забляка, стай дълчон да вземам лапите. И аз сега още малко ще гледам да се пробвам после малко да спя. Лягай и вечера на 8 пак. Да. Аз ще изчакам